Доматът – обикновен плод или скрита тайна за женската красота. Той е богат на витамини, антиоксиданти и вещества, които поддържат кожата и енергията. Но прекалената консумация може да носи и рискове. Гледайте цялото видео, за да откриете ползите и опасностите. Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за един плод, който всеки от нас познава и използва всеки ден – доматът. Домат. Той изглежда обикновен, но крие в себе си невероятни тайни за женското здраве и красота. Останете до края, за да научите както полезните, така и възможните вредни ефекти от консумацията на домати. Домати са богати на витамин С, витамин А, калий и фолиева киселина. Най-ценният им елемент обаче е ликопенът, мощен антиоксидант, който предпазва клетките от стареене. Тези вещества са особено важни за жените, защото подкрепят кожата, костите и имунната система. Ликопенът в доматите предпазва кожата от вредното въздействие на слънчевите лъчи. Много жени използват доматени маски за по-сияйна и чиста кожа. Витамин стимулира производството на колаген, което прави кожата по-еластична и свежа. Това забавя появата на бръчки и фини линии. Фолиевата киселина в доматите е особено важна за жените в детеродна възраст. Тя подпомага здравословната бременност и поддържа хормоналния баланс. Калият в доматите регулира кръвното налягане и намалява риска от сърдечно-съдови заболявания. Те също така дават енергия и свежест в ежедневието. При някои жени доматите могат да предизвикат алергични реакции, сърбеж, зачервяване или подуване. Затова винаги е важно да се внимава при чувствителна кожа. Домати са кисели и при прекомерна консумация могат да раздразнят стомаха и да причинят киселини. Жените с гастрит или рефлукс трябва да ограничат приема им. Заради съдържанието на калий прекомерната консумация може да натовари бъбреците. Жените с бъбречни заболявания трябва да бъдат особено внимателни. Най-добрият начин да се възползвате от ползите на доматите е като ги консумирате сурови в салати или като сок. Готвенето също освобождава повече ликопен, което е полезно за кожата. Но всичко е въпрос на баланс, умерената консумация е ключът към здравето. Доматите са малък плод с голямо значение за женското здраве и красота. Те могат да бъдат ваш съюзник, но и предизвикателство, ако се консумират прекомерно. Не забравяйте, това видео има информативна цел и не замества медицински съвет. Винаги се консултирайте с лекар или специалист, преди да направите промени в диетата си. Ако видеото ви е било полезно, харесайте, абонирайте се и споделете в коментарите вашия опит. Благодарим ви!